Къде си виж? Това е част 3, приятели. Ти поне за това. Къде си? Като искаш да го спреш на пауза, виж къде я натискаш. Да, аз тук натискам. Тук, пък ти натисна и тук. Без да я исках. Айде. Стане малко, коти, взимай го. Ама не го обръща. Хора, вижте го. Няма. Още едно малко, коти, снимай го. Не! Виж го. Как мина? Тя си е моя. И аз сега разбрах, много яко мина. Беше много хубаво как мина. Горе! Добре. Добре. Нищо няма да й кажа на цимето. Хора тук танцуват. Чакай да не те възпирам да как играеш. Ето тук. Тук през прозореца. Дори като беше отворен прозореца, щях да заостина дома. И се отвори. Сега се връщаме. Хора, аз мога и с кафетките да танцувам. Той поможе с кафето да танцува. Даже малко изсипа. Ето я базата ни. Не знам дали я виждате. Водичката си остава. Чекай сега. Леко. Кое е това? Базата. Аз ще изчакам. И снимаме за YouTube. Хора, Така, сега хора. не знаем къде да ви подпрем, за да ни гледат си. Така. Хора. Ето е така. Сега ще... Сега ще правим базата. Купили сме едно фолио, мисля, че. Така е 2 фолиота и 4 текста. Какво? Изчакайте Митка, защото отива догоре да качи едно кафе. Така. Ето ни е базата. И сега трябва да поправим покривчето. Ние садихме вчера едни цветенца. Чакаме го. Ето го и той дойде вече. Хора, къде ми е фолиото? Хората отива да вземе фолиото. Хора, тук съм, сега започваме да го. Айде хора, започваме! Може да не ни виждате? Извинете. Много се извинявате. Къде си? Много ме извинявам. Какво казваш на хората? Много се извинявам.
Да. Сега аз захващам, ами Митко дърпа. Бам, бам. О, не, хора, закачих се с това тиксо. Ама това за нас не е проблем, че сме се закачили. Нали? Да. Защото сме най-добрите на планетата. Хора, Хора, само да ви завърта по-добре, да ни гледате. Ай, мисля е така да го направя. Не знам къде да ви подпра. И Къде тук ще ви подпра. айде, идвай. Идвай, че едно вече го изтървах. Доста. О, щях да падна. Се става някак си. Не! Виж го сега. Еми да, то се откъса. Я пусни. Да, само нещо. Дай ти там тиксо. Ай, това се е такова, бе. Дай там това тиксо. Влизам в базата. Хора, Тук всичко пада, извинете. Извинете. хора, Всичко пада, хора. Извинете, ама... може ли чакай? Това тиксо е черното, е толкова здраво. Да, си знаех. Хора, ние си Толкова жега тук в Благоевград на центъра. Айде, къде си? И такова слънце пече. Да, и по едно време тук духна един топъл вятър. Много гадно И на стана. това слънцето е топъл вятър, направо ужас. Право е като кошмарите в кухнята. Ех, точно сега ли тук намери да ми се отлепи, хора? Вижте, хора, ето е така. Така няма въобще да се откачи. Ама ми трябва ножичката. Тя е там на стола. Може ли да я дадеш, къде си? Да. Ох, хора. Само че това ножица е много остра. Не можете да я направите с един човек, защото един човек не е достатъчен, поне 2 или 3. Поне и 2 човека стават. Да. 2, 3, 4 човека е най-добрия вариант. Най-добре е с 2 човека, защото е по-спокойна базата. Да, защото... Никой не ти мърмори. Да. Цялата сега да пълвам една огън. дупка, която я направих аз по погрешка. Много се извиняваме, че така се бавим. Сега ще ви го покажа. Ето го. Да. Не знам дали го виждате. Вижте какво. Дори аз мога да го гледам. Ето ме Аха. види. Къде съм там? О, хора. Тук Тук е стана сега. с това тиксо е много хубаво и залепва много готино. И черен цвят хубав. Черният цвят е много хубав, нали, хора? Да. Най-хубавият цвят. Много хубаво залив също.
готино става. Сега започваме с фолиото, хора. Криси? Хоп, хоп, хоп. И тук направо сме го залепили за текстото. Криси? Залепи го там с тексто. Там. Ей, тука. Ей, тука сложиш му тексто. Дай да ти покажа как. Как? Дръпни го. Сега го зави така. Да. Правим ба. Хоп. Хора, и базата ни става уникална. Още една дупка. Тук има хора. Даже ще ви я покажа. Хора, И аз нищо не мога да видя от това слънце. най-накрая, че базата ни е цялата на сянка. Нали? Ето. Да, хора, работим. Ние искаме да я свършим базата. Ама то даже да я свършим пак ще качваме видеа. Нали? Да, за други неща. Хора, ние се изморяваме. За да не сме изморени, сложите по един лайк. Айде, и се абонирайте. Имате 5 секунди. И да се абонирате и да лайкнете. Време. Да се 5. абонирате с камбанката. 5, 4, 4. 3, 2, 1, 0. Готови ли сте? Пишете в коментарите. Така. Сега, хора, пак започваме с фолиото. Фолиото ни улеснява. Пишете в коментарите за колко секунди бяхте готови да се абонирате. Абонирате и да лайк. Да, то не е задължително точно за 5 секунди. Може да се абонирате след 6. Да, най-много до 8. Най-много до 10. Нали? Да, за да е равномерно. Да, за да ви е по-така удобно за това. Нали? Да. Къде се? Пусне. Защото пак направихме дупка, хора. С фолиото. Зоно. Това тексто и се реже много готино. Къде се пази? Еми, тук съм го залепил. Или къде си? Как ми залепна косата за... Хора, сега може да си разменим местата с Криси. Айде. Айде, за да ми е по-добре. Криси, правай така. Давай, че идваш тук. Оставям ви, идвам и. Да, остави хората при мене. Хора, аз идвам от тази страна. Здравейте, приятели! О, хора, тук има наистина слънце. Обаче и мене май може да не ме виждате. Ама ще ви направим ето и така. Хора, знам ето и така ще ви сложим където си бяхте. Може да не ме виждате, ама извинете. Подпри го на секцията. Чакай, къде си, че тук е много тесно. Трябва да съм... Ето къде скача. Така. О, хора, тук съм. Да,
там е по-добре, нали? Защото има сянка и то голямо. Там. Защото е така, не сме го таковали хубаво, нали? Хора, което не сме го хванали тук, което не сме го хванали хубаво, си го оправим. Сега, хора, и аз залепнах на текстура, но това за нас не е проблем. Нали? Да. Защото ние се стараем. Искаме да всичко да е хубаво. Това стана много хубаво. Това измерително и то много. Нали? Да. Митко, даже дори и тикстото нали? Толкова. Нищо, нямаме друго черно, което лепи по-хубаво. Нали? Знам хора дали кон става, дали е хубаво, нали? Къде си ти, как мислиш? Да. Сега взимаме тиксото, нали хора? Залепваме. Залепваме и тук така, ние го правим хоп и тиксото не свърши. Да. Къде си? Аз ще взема. Не, чакай, направо ще взема жълто тиксто. Нали? Добре. Хубаво. Здравейте, Релодичка! Здрасти! Здравейте, дечица! Как сте? Много е жега, Релодичка, прибирам се. Добре. Айде, лека вечер. Да, аз казах на майка. Да. Тук е, да. Айде. Чао, дечица, довиждане. На Андрейка, на Даная, на сестрата и на всички. Добре, Релодичка. Никакво внимание не обръщаме на хора. Хора, извини. Какво стана? Хора, извините за гръм трясъците. Просто ни е такава базата. Сега. Бъртикото падна. Всичко стана на бърбатко. Нещо са такова. Аз съм тук горе и не знам. Аз искам да пия вода. Чакай, къде си? Хора, къде си ще отиде да пия вода? Хора, и аз искам да пия вода. Да ви вземем ли? Да, ще ви вземем. Разбира се. Тън, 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 тън. Това е моята вода. То ние снимаме за YouTube. Хора, тук сме. Ето. Ето, пийте вода. После друго какво? Идете по-натам.
Направихте ли базата? Още малко. Снимайте ga после, качете я в YouTube. Хайде. Сега правим видео. Ами, там си направете, където сте базата. Братия Еми, да. на Бургас. Там на Щилянчо, да види каква база тук имате. Нищо не знаеш от него. Зай, обая. Хайде, дече. Виж, това е Боба. Бабата на Крис. Сега хора отиваме към базата. Взимаме жълтото чиксо. Крис отива там. Аз идвам в това тясно място. Опа, хора, забравих да ви подпра. Извинете. Подпри ги на секцията. Крис сега след малко ще ги вземем хората, нали? Нали? Добре. Крис и сега аз пък Крис. Хора и сега ще ви вземем. Обещаваме ви. Нали? Да. Обещаваме на хората, че и сега само 2 минутки, хора. И ще ви вземем. Мисля, тук. Вижте тук как слезна и така надолу, нали? Защо така надолу слезна? Нали? Защото става Комари? Комари ми казват, някакви много големи комари. Хора, те ни казват комари, обаче ние си търпим, нали? Нали, Крис? Нали ние се търпим, нищо, че ни казват комари, нали? Да. Мисля, ще получа алергия от тези комари. Да, но ние се търпим, хора. Ох. Виж, какво ми стана... Чакай да ти покажа. Хора, и на вас ще ви покажа. Може... Той не беше като стана. И аз като се ще направя, виж какво ми стана. Ох, отбеляза ти се ръката. Да. Хора, Хора, да ви покажам. Тук не знам дали виждате. Да, за сигурно се виждате. Ударих се. такова искаше да убие комара, тя го убил, обаче си също... Аз кой знае дали съм го убила. Май не го убих, видях го, че избега май. Мисля, че... Ами не знаеш сега какво да правиш, хора. Знам. Чакай, Крис, че не се виждаш. Довиждане, хора! Довиждане! Ние всеки ден ще качваме видеа, освен неделя. Нали? Нали, Крис? Защото Крис е тук цяла седмица, обаче в събота тя също е тук, обаче в неделя тя е при другата си баба. Затова и в събота ще качим всеки ден. Ще качваме освен неделя. Нали? Да. Довиждане, хора. Чао! Ако забравим на този ден и не качим, на другия ден ще качим 2 видеа. Нали? Да. Чао! Чао! Хора, довиждане! До утре! Пак ще се видим!